Добре дошли в Empower Migra. Днес предстои поредния ни много интересен задълбочен анализ. Здравейте и от мен. Значи, тук разглеждаме научни изследвания за миграцията, интеграцията и в случая днес структурните неравенства. Като, целта е да преведем сложната наука на един достъпен език. Без излишен академичен жаргон. Де-факто търсим практическото приложение на тези данни. Точно така. И мисията ни винаги е една и съща. Задаваме въпроса какво реално казва науката и кое от това противоречи на нещата, в които масово се вярва. А те са доста. Абсолютно. Днес стъпваме върху едно много детайно проучване на изследователя Андреас Голфинополос. То разглежда висококвалифицираните кадри, които мигрират от Гърция към Германия след онази тежка финансова криза през 2009. И това изследване е супер ценно, защото, и сега, то не гледа на мигрантите като на някаква безформена маса. Голфинополос ги разделя на 3 много различни групи лекари, IT-специалисти и млади учени в хуманитарните науки, за да видим как секторът влияе на интеграцията. И точно тук мисля, че е момента да въведем този масовен наратив, който ще тестваме днес. Чуваме го постоянно, по новините, в дебати. Фразата е нещо от рода на «Ние нямаме нищо против миграцията, стига да идват квалифицираните кадри». Да, класика. Искаме инженери, хирурзи. Нали? В смисъл, обществото често гледа на тези хора като на някакви plug-and-play устройства. Както си купуваш нова флашка, пъхаш я в лаптопа и тя тръгва веднага. Абсолютно. Никакви драйвери, никакви настройки. Да, просто заработва. Смята се, че щом имаш престижна диплома, ти просто биваш включен в икономиката и всичко е цветя и рози. Тази представа е много удобна. В смисъл, тя е удобна и за приемащите държави, защото някак си премахва отговорността от тяхните институции. Чакай, как така премахва отговорността? Допускането е такова. Щом си образован, ти автоматично ще се наложиш и съответно, ако не успееш, вината си е изцяло твоя. Разбирам. Значи не си се постарал достатъчно. Точно. Превръщаме интеграцията в тест за личен характер, а не в някакъв социален процес. И тук Голфинополос цитира социолога Томас Файст, който обръща внимание на един парадокс в езика ни. Какъв парадокс? Когато говорим за елитите, мениджъри, лекари, ние въобще не използваме думата миграция, казваме мобилност. Вау, да, наистина, мобилност звучи някак по-престижно. Звучи динамично, свързано с глобализацията, а думата миграция я пазим за по-ниско квалифицираните, където вече я натоварваме с проблеми и тежест. Което де-факто създава илюзията, че мобилните елити нямат нужди, че те нямат бариери. Абсолютно. Но реалността от проучването е съвсем друга. Добре, нека влезем в самата реалност тогава. Преди да разгледаме професиите, да споменем контекста. Това са гърци след 2009. Смисъл, те не отиват в Берзим просто за по-хубаво кафе. Не, контекстът е ключов. Говорим за макроекономическа криза. Те са буквално изтласкани. Безработицата там беше космическа. Да, но не е само до парите. Участниците в проучването много често посочват структурните проблеми в самата Гърция, непотизмът, шуробаджанащината. Липсата на меритокрация, предполагам. Точно. Те бягат от система, която не ги оценява познанията им и отиват в Германия с надеждата, че там постиженията са всичко. Добре, да вземем лекарите. Те отиват в Германия, а всички знаем, че там постоянно се говори колко много лекари им липсват. Огромен дефицит, да. По логиката на plug-and-play моделна школа има недостиг, системата трябва просто да ги засмучи. Дава им една престилка и ги праща в операционната. Какво се случва реално? Случва се челен сблъсък с институциите. Значи, знанията в главата на един хирург са си там, нали? Но за да важат, трябва да минат през местния бюрократичен филтър. Социолозите го наричат културен капитал в институционализирана форма. Дипломата е като местна валута, минеш ли границата, обменния курс пада, ако не я верифицират. Аз съм съгласен, че държавата трябва да проверява лекарите. Нали? Става въпрос за човешки живот в крайна сметка. Абсолютно си прав. Контрол трябва да има. Но ако имаш такава остра нужда от тези хора, не трябва ли пътеката за признаване да е ясна и бърза? Би трябвало. Не е ли? Данните показват точно обратното. Изискват се безкрайни приравнявания, сертификати по език на брутално високо ниво, което отнема години.
И всяка германска провинция има различни правила. Институцията не е там да ти помогне, тя действа като пазач на вратата. Чакай малко тогава. Ако официалният път е толкова заплетен, как изобщо тези гръцки лекари стигат до болниците? В смисъл, връзки ли им трябват, както в Гърция? Ами, не точно корупционни връзки, нали? Говорим за социален капитал. Проучването описва така наречената верижна миграция. Тоест, разчитат на други преди тях. Точно така. Те си изграждат невидима инфраструктура за взаимопомощ. Дават пример с една лекарка, която намира място за специализация, само защото в тази конкретна болница вече работят 18 други гърци. 18? Сериозно? Да. И те й казват, виж сега, подай тези документи първо, този началник е по-разбран, тази администрация бави нещата. Без вътрешен човек, външен просто няма шанс в този лабиринт. Значи държавата има нужда от тях, но ги оставя сами да си строят моста. Буквално. Доме, това са лекарите. Там има тежка регулация. Но нека видим IT-специалистите. При тях би трябвало да е коренно различно, нали? Защо мислиш така? Кода си е код. Езиците за програмиране са универсални. Английският обикновено е напълно достатъчен за една корпорация. Там поне интеграцията трябва да е безпроблемна. Ами, динамиката наистина е друга. Институционалните бариери на входа са много по-ниски, няма държавни изпити по немски, корпорациите ги засмукват веднага, често през агенции. Ето, значи системата работи за тях. Работи, но ги превръща в нещо като бързооборотна стока. Чакай, бързооборотна стока, в смисъл, нали им плащат супер добре? Заплатите са добри, да, но Голфенополус показва, че това бързо влизане идва с много висока цена. Каква, например? Ами, те пристигат без никаква социална мрежа и са изключително зависими от работодателя за легалното си пребиваване в началото. Добре, това са лекарите. Там има тежка регулация. Но нека видим IT-специалистите. При тях би трябвало да е коренно различно, нали? Защо мислиш така? Кода си е код,
Езиците за програмиране са универсални, английският обикновено е напълно достатъчен за една корпорация. Там поне интеграцията трябва да е безпроблемна. Ами, динамиката наистина е друга. Институционалните бариери на входа са много по-ниски, няма държавни изпити по немски, корпорациите ги засмукват веднага, често през агенции. Ето, значи системата работи за тях. Работи, но ги превръща в нещо като бързо оборотна стока. Бързо оборотна стока, в смисъл, нали им плащат супер добре? Заплатите са добри, да, но Голфинополос показва, че това бързо влизане идва с много висока цена. Каква, например? Ами, те пристигат без никаква социална мрежа и са изключително зависими от работодателя за легалното си пребиваване в началото. Затова поемат тежест, която местните често отказват. Брутални срокове, неплатен извънреден труд, огромен риск от бърнаут. Значи системата им казва: няма да те разкарвам по гишета, ама ще работиш по 14 часа на ден. Абсолютно. И тук идва въпроса, това интеграция ли е? Защото ако общуваш само на английски, работиш денонощно и живееш в един експатски балон, Де-факто нямаш никакъв контакт с местното общество. изобщо, и когато след 3 години този IT специалист поиска да стане менеджер, изведнъж удря стъклен таван. Защото за там си иска местен социален капитал, немски език, познаване на културата, неща, за които той не е имал време заради работата. Жестоко. Влизаш лесно, ама си оставаш в капана на собствената си продуктивност. Много точно казано. Добре, нека разгледаме и третата група, защото според мен те са най-уязвими. Младите учени в хуманитарните науки, политолози, историци. Там е много сложно. В смисъл, техните знания не можеш да ги продадеш толкова лесно като един написан софтуер, нали? Точно. При тях механизма на изключване работи с пълна свила. Те се сблъскват с германската академична система, която е супер затворена, много иерархична. И там не става просто да кандидатстваш по обява в интернет. Изследването показва, че за тях ключови са така наречените слаби връзки. Чакай сега. Слаби връзки. В социологията, нали, обикновено силните връзки са важните. Какво прави една връзка слаба? Ами, това е концепция на социолога Марк Грановетър. Силните ти връзки са семейството и близките. Те обаче имат същата информация като теб. Нали, в един и същи балон сме. Да. Слабата връзка е някой познат от конференция. Или професор, с когото си работил малко. Те са мост към съвсем нови кръгове. Разбирам. И при гръцките учени е така, ако техният професор в Атина няма колега в Берлин, на когото да звънне, този млад учен просто остава невидим за системата. И ако нямаш такива контакти? Какво става с хората с докторски степени, които просто отиват с едни перфектни публикации в ръка? Ами, данните са доста плашещи. Без тези мостове и без перфектен академичен немски от ден първи, те масово изпадат от професията си. В смисъл, не работят по специалността. Буквално се наблюдава деквалификация. Хора с докторантури отиват да работят в складове, в кол-центрове, в сферата на услугите. Само за да оцелеят физически. Вау! Това е пълна загуба на социален статус. Драматична загуба. И тук, виж сега, целият този мит за интеграция чрез лични постижения май напълно се разпада. Абсолютно. В смисъл, ако квалификацията е разковничето, защо доктор на науките подрежда кашони в склад? Значи системата изобщо не се интересува колко си умен, ако не си опакован в правилните социални мрежи. Точно до този извод стига и анализа. Системата действа като филтър за съвместимост, а не като обективен оценител на таланта ти, и тук има един огромен макроекономически парадокс. Какъв парадокс? Ами, богатите държави са супер щастливи да приемат тези готови таланти. Те получават специалисти, чието образование струва стотици хиляди евро. Да, и тези пари са платени от Гърция, от държава в криза. Абсолютно. Приемащата икономика взима целия този човешки капитал напълно безплатно. Това си е чисто и просто трансфер на богатство от бедните към богатите. Получаваш готов човек, който от първия ден ти плаща данъци. И въпреки тази огромна печалба за държавата, структурите на микрониво не правят нищо, за да ги посрещнат адекватно. Оставят ги да се спасяват поединично. Да, очаква се ти сам да бориш бюрокрацията, сам да си търсиш мрежи или да поемаш извънредния труд като IT-тата. Системата консумира труда ти, но третира проблемите ти като личен провал. Значи аз искам тук да направя една връзка с хората, които ни слушат. Много от нас работят в някакви офиси, клиники или корпорации.
Мгм. И често се появява нов колега от чужбина. Ние виждаме само това, което е пред нас. Нали виждаме как работи на компютъра, какви задачи изпълнява Да, виждаме крайния резултат. и сме много склонни да го съдим. Дали се вписва бързо, дали хваща вътрешните шеги. Но реално това проучване показва, че ние сме абсолютно слепи за тази невидима архитектура около него. Ние не виждаме през какво е минал, не виждаме месеците на несигурност или битките за една обикновена легализация на диплома. Нито пък липсата на каквато и да е социална мрежа. Точно така. Решението да мигрираш никога не е просто личен избор във вакуум. То е вплетено в едни много сложни институционални и законови матрици. Добре, нека бъда адвокат на дявола за секунда. Слушам те. Като гледаме всичко това, не виждаме ли един огромен конфликт в политиките? От една страна бизнеса и държавата пищят, трябват ни хора, застаряваме, нямаме кадри, Така постоянно се говори. а от друга страна същите тези държави държат някакви институции от миналия век. Искат местни дипломи, местни контакти. Как съществуват тези две неща едновременно? Много просто. Политическото говорене и административната реалност се движат с различна скорост. В смисъл? В смисъл, лесно е правителството да напише една стратегия за привличане на таланти. Но опитай да реформираш академичен сенат или лекарска камара. Аха, те си пазят тяхната територия. Абсолютно. Тези структури са градени с десетилетия, за да пазят интересите на местните хора. Системата хем иска свежата кръв, хем се страхува от конкуренцията. И накрая тежестта пада пак върху индивида. Ако не пробиеш стената, ти казват, ами просто не си достатъчно добър. И закриват факта, че системата отказва да се адаптира. Което ни води май към най-важния въпрос за днес. Започнахме с онзи мит, че ако си квалифициран, дипломата отваря всички врати. Оказа се, че дори при най-желаните професии успеха изобщо не зависи само от знанията ти. Ако трябва да синтезираме данните на Голфинопулос, когато видим, че дори лекари и технологични експерти се блъскат в тези невидими стени, че трябва да разчитат на някакви случайни познанства или да търпят експлоатация, тогава наистина трябва да спрем да търсим проблема само в тяхната лична мотивация или способности. Аз бих добавил и още нещо. Ако една богата икономика печели милиарди под формата на готов човешки капитал, Да, капитал платен от държави в криза, няма ли тази богата система един много дълбок морален дълг? би трябвало да има. Дълг да създаде прозрачни пътеки, да спре да третира реализацията на тези хора като някакво Survivor шоу, което всеки трябва да спечели съвсем сам. Абсолютно съм съгласна. Защото без тези институционални мостове, нали разбираш, загубата е и за двете страни. Мигрантът губи потенциала си, но и обществото губи експертизата, за която уж толкова много плаче. И както казахме в началото, ако имаш флашка с безценна информация, но компютърът ти е със стар софтуер и не може да я разчете, проблемът със сигурност не е във флашката. Точно така. Ами, това беше поредният задълбочен анализ на Empower Migrant. Надявам се, че ви беше интересно. Продължавайте да търсите логиката зад общо приетите клишета. Empower Migrant разбирането започва с слушане.